според мен Алекса е стратега. Най-накрая има тук доста така замора, добър... Зломната как да се включи? Как и беше Ами тя вики се включи на синхронно нега. Тя, да, тя веднага това каза, че... Това е тотал щета. Е, това тя куп... каза, че веднага, че и лядо от него това са чак. Това е жив пример тая на човек какъв, каквото не треси. Най-надъханите, най-можещите. Некой да е видел тая да направи нещо некъде. Има плюсове и тя. И какви си плюсовете? Има, има. Има злоба и надигане и самочувствие без покритие. Какво ви е плюс? Груба сила има битки, доста. Печели една случайно. А не малко. И през другото време създава напрежение. Такива ги имаше и при нас същите, като не. Йония 6,80 къде. То па човека... Кой, кой беше? То Цецо. Цецката. То па ненормално. Да се влюбиш в предаването вътре. Да, да. И той, той вече човека си гони друга игра. Цецо е според мен влюбен. Тук е влюбен. Влюбен е и си да, гони съвсем друга. Не знам отвън какво е станало. Тук със сигурност е... Не, няма, няма лошо. Той няма много шанс няма да спечели. Мисъл, ясно да. Е на всички, че Цецо не виж, знам какви игри трябва да спечели. Много ми хареса. Идеалната му роля. За джанката. Бере си джанка без стълба. Брули си джанката. Идеален е. Участва всички сезони като стълба нещо като. Беше като от анимация чове, на, на Дисни човек. Да, аз се смях с глас на това. Да, италианска музика, къде им бяха поставили. Беше брута. И как се да изговаря, значи. Тя Вики харесва да имат цял живота. Готово да са хубави. Ще го оправя и това. Въобще не са обективни, бе. Каквото да стане. Съгласен съм, че не са обективни. Да стане, та се проваля, пада нещо. Тя не е виновна, еди кой си е виновен. Некой си там оператора, другия от другото племе. Да, съгласен съм, че трябва да са обективни. Смисъл, като претендираш, че си силен, гледай реално и плюсовете и минуси. Като паднеш, кажи, еми паднах, толкова си мога или обратното. Те винаги са прави. Нищо е, такива хора по принцип до никъде не стигат. Аз не знам докъде ще стигнат, да, ама предполагам, че до подкривата круша. Бе, да ти кажа, много често стигат. Не говоря точно за тях, ами много често с такива, с субективизъм се стига далеч. С субективизъм. Ти влияеш на хората около тях. Те, тия, дето, да. Те не всички осъзнават, че те също не се представят на много отбитки. Те не се представят добре. Ние го виждаме, защото ние гледаме отстрани, обаче докато си вътре е много странно. Те мачкат, примерно, какви са беха там другите? Фегин и те другите. Те с техното самочувствие измислено, те двамата, Цецо и Виктория. Мачкато не, но не също могат да покажат много повече. Малко те като ще. Казват ти по-слабия да мине, какво значи по-слаб бе? Щото изглеждат мънички. Тук нема по-слаб, по-силен. Това предаване за всички, да. Всички битки са еднакви компоненти, има всичко. Специално в това племе явно се налага на визуалното. Кой изглежда по-голям и кой изглежда по-малък. Не е само в това племе, така си е винаги било всички племена, всички сезони. Мрафа е, да, винаги е така. Ако изглеждаш голям, силен на цепен, ти да, веднага хората те приемат за силните игра. Няма нужда ако, даже да, от доказване. Каквото и да правиш, ти си вече при силни. Трябва да се изложиш много, за да не си вече в силните и пак ще има хора, че кажа, че си силен играш. Знаеш какво помня от вторник, хора? Когато Фейгин спечели капитанската, ние на нея ще обърнем внимание след малко, но когато Фейгин спечели капитанската и се върна и ги нахрани, Цецо, хората, които от другото племе, които не искаха да й го дадат, пак драпаха към Гого. Те имат право да драпат към Гого. Всеки, който може да вземе капитанството, има право. Обаче не искаха да й го дадат. Но когато тя се върна с храната, Цецо каза и на синхрон и пред нея, ето, тя ми спечели доверието, повече няма да се обръщам срещу нея. Аденици. И това ще следва само до другия понеделник, в който Цецо пак ще забрави. Кой е спечелил? Той е добродушно забрави, не го прави. А, той също мисля, защото той е просто така. И пак ще си каже, вие ни трябва да ходите, Гого трябва да е и най-вероятно Гого вече ще бъде капитан. Не, в крайна сметка по този Гого се заслужава сега, каквото си е. Да, а, всъщност той Алекса заслужава да е капитан. Да. Да. Но това ще го обсъдим накрая. Гого мега много заслужава. Как да не заслужава? Да, това, е... това не го обсъдим към физически. Единствено е... от малкото смислени в целия формат хора е Гого. На Гого никой не му отрича ултра великите качества. Той го заслужава, но принципа показва всъщност, че двете момичета донесаха храна. Е, много ясно, все пак капитанство най-важното е, ако са на една от двете кофти локации, най-важното е храната. По-важно е дори от двата гласа. Алекса, помниш как реагира на това след това? Той каза, беше... че храната не му харесва, иска предимство за играта. Да, после на самия синхрон каза, че ми... Пак не мисля, че трябва Фейгин да е капитан. Аз никога не бих последвал Фейгин в битка, пропочитам гол. Това през предимството за игрите е най-голямата тъпотия според мен. Да, абсолютно. Това е предимството. Да, там някаква абсолютна тъпотия предимство. 10 см по-напред. 10 см е един по-напред, че тръгне от другия, което предимство се губи за 4 секунди. Да, аз не помня дали... Аз никога не бих взел такова нещо като предимство. Не помня дали отбор с предимство е печелил игра, честно ти кажа. Аз съм май се случи тази година, жълтите не станаха втори. Нали? Там с сеченето. Те даже имаха тогава голямо. Благодарение голям на предимството, де Джени беше казала. Точно така. Ма да. То тогава беше голямо, всъщност. Тогава беше от които предимство. Да.
Това се оказа много цепене, ама рядко е. Като да. Цяло предимството не е... Е безсмислено напълно това. Да, храната не, винаги е по-важна или личната облага? А, тук личната облага, помниш ли кога беше на Фейгин? Брутална беше. Язе. Ти помниш ли? Защото това за 4 да, сезона да. Са дали нещо толкова голямо да можеш да си вземеш. Еми, тя си е добричка, руката, тя няма да го направи това със сигурност. Uh-huh. И все пак, според имаха нужда там нещо да хапнат, но тя не е човек, който би го направил това нещо, да си вземе те облаги за нея. Ма, трябваш. Штука тя ги взима за цялото и не само за нея, и за нейните хора. Защото то, едно, че си гарантират капитанството, защото сега ако отпадне някой от тях четиримата, те ще го загубят. Е, бре, не си въртат други неща в главата, бе. Тя наивна. Да, но после сабите, после... Аз не съм много сигурен дали трябваше, дали това беше правилното, да вземе личните облаги. Не, добре си направи според мен. Хората са различен типаж герои и ако ти не си влязал да печелиш играта, както предполагам, че Фегин няма чак такава амбиция и за тебе е по-важен имиджа и то и ти си добър по същество отвътре, е напълно достатъчно това да е най-правилният избор за тебе. Да ги нахраниш, да им видиш очите, да те зарадват, ти да ги зарадваш и всички да те харесват. Тоест, да правиш популистското решение, с идеята да си да, отвънка по-харесва. Дори несъзнателно. В смисъл, аз не казвам, че тя го прави нарочно. При нея беше несъзнател, тя да. Беше обещала. Тя мисля, да, че ги пита преди това, какво да вземе, и беше обещала. Да, в този случай, защото е такъв човек, това е по-правилното решение от другото, което може и да ни свърши работа. Тя дори да го беше взела друго, тя не знае как да го използва. Тя... Ма те другите ще играят. Мани и Лян щяха да го използват, това е ясно. Да, но щеш да е на нейния гръб, а тя просто по същество си е такава, което пък е много голям контрапункт на нейния любим Жоро, с който са гаджета в момента, който пък направи обратното. Все пак има любов. Има любов, има, да. Навсякъде има любов. Който направи тотално обратното. Да, той си взе паржалите от всяка. Ева ти на глеца. Всички го признахме, на мен ви направи гледанията в една от анимациите. Аз съм много доволен. Забавен. При него много интересно, че те в момента по лайфове и такова всичките от него. Те не всичките ми гената спорух да. Не го е гледал. Но те продължават твърдат, че тях не им пука, нямат проблем, това си хапва и всичко. Бе, видяхме физиологията на гената. Там къде го беше направил, да. Къде го пласкаха. Да. Умрех от смех. Ама то беше много реално. Много добре се беше получил. То беше брутално. Реално. Аз почти не си измисляхам. Ама точно го беше направил, да. Както си е. Да. Според мен гената сега, когато махне изживяването, си казва, че това е правилното, но там му беше технически кисело. Е, от гледна точка на това, че наистина той не им яде джанките на стопанство, няма да им яде Лиза и тия неща. Абсолютно технически. Имат, да, един зареден човек, да. Това е добре за пленето, обаче това как всичките седат и го гледат. Ма той седи и им говори, някакси им го на... Да, той на го. Ама има и нещо друго. Освен техническите неща и физиологическите, има и морал. Морал в една армия има. А никога, Жорката по този начин не може да вдигне морала по никакъв начин, на каквато и да е армия. Тоест той го срина. Да, той го срина. Каквото идея, това не е правилно къде го прави сега. Каквото си говорим, сега аз съм бил. Всички сме минали по този път. Знам какво да си съедил там 2-3 седмици и умре от глад. И да ми застане така да ми яде. Аз даже не знам как го търпат те. Нема са трябваше да каже. Той е Денис Билята. Казвам се, сега не може така да пред хората да се правиш на дорага.